Здравейте на всички! Днес имам възможността да ви покажа как аз подготвям своите бани за финиш, какви са процедурите и какво съм направил тук в тази баня. Плочкаджията вече си е свършил неговата работа, сложила плочките. Стените и таваните бяха в много лошо състояние. Наложи се да се минават 3 пъти с шпакловка, докато се изправи до това положение. В момента са минати с 240 шкурка с жирафа. Всичко е идеално прегледано на лампа и няма никакви забележки, които да се отразят после на финишните слоеви боя. Каква е процедурата на местата, които се минават с шпакловка? Аз лично ги минавам с зинзър. Запечатвам ги с зинзър, за да направя хубава връзка между слоевете боя, между старата боя, шпакловката и новата боя. Финишните ръце, които ще нанасям, са 3 слоя боя. Dulux Diamond Eggshell. Тук цветът е Pointing. Pointing е леко жълтеникъв цвят. Не знам дали ще се види тук над тази светлина, но ще го видите, когато приключа. Аз лично препоръчам на всеки един от моите клиенти да използва Diamond Eggshell, както за дърво, така и в баните и мокрите помещения, защото тази боя се е доказала с времето като една от най-добрите бои. Миризмата почти не се усеща при нея. Изключително доволен съм от финиша, който се получава. За тази боя аз лично препоръчам да се разрежда 70/30 с вода, за да направите ултра хубав финиш. Който иска, може да се го нанася и без да разрежда, но просто финиша няма как да се получи да стане като стъкло. За инструменти ще покажа какво ползвам. Тук имам 6-инчов ролер на AeroWorthy, който е микрофибър с плюш. Него ще използвам основно и AeroWorthy Angle Brush. Това ще използвам в момента. Минавам цялата баня, защото не си заслужава да минавам парче по парче. По-лесно ще е да не поредисам изцяло цялата. Прозорците ми вече са приключени, финиширани, така че няма какво да пипам по тях. Оставаме да довърша да боядисам вратата. Оставаме да боядисам рамката, която ще се боядисва по-късно, защото това е цветът на дървото. Трябва да бъде същото и от тази страна. За сега от мен лек и спорен ден. Ще ви покажа когато банята е приключена и когато са нанесени последните слоеви с боя.